Хора, добре дошли в новото ми видео. Днешният ден ще бъде изключително вълнуващ, защото се намирам в град Враца, моят роден град, както може би знаете. И съм тук поради много, много хубави причини. Една от които е цялата позитивна промяна, която се случва в града, модернизацията и подобряване качеството на живота на хората, което се случва благодарение на община Враца и тяхното партньорство с Европейският съюз. Като в днешния ден ще се обяви официално пълното електрифициране и подновяване на градският транспорт във Враца, което е нещо, за което страшно много се вълнувам, защото само като си спомня какви разпадащи се тролейбуси имаше, просто ви казвам, че това е нещо, за което наистина съм си мечтал. И не е само това, много други неща са, които се случват в града и съм изключително щастлив, че родният ми град, за който, честно да ви кажа, по едно време бях изгубил надежда, всъщност виждам, че се променя и то за добро. Съм сигурен, че това е тепърва началото на всичко добро, което предстои. Ето я и госпожата Ивка, с която днес празнуваме 4 години, откакто събрахме, откакто станахме гаджета, макар че тя вече не ми е просто гадже, а ми е моя съпруга. Женени сме от една година, но на тази дата, 18 юли, празнуваме 4 години, откакто започна нашето взаимоотношение. И минаха супер бързо. Ради ме зарадва с този розов букет. Вече не знам кой подред този розов букет, обаче знае, че розовото ново ще ме зарадва. И много му благодаря за този мил жест. Сега отиваме към Суми, което е в началото на центъра на Враца, където ще се проведе днешната пресконференция. След което малко по-късно ще имаме и разходка с новия градски транспорт. Тази кампания стартира през 2021 година, ще продължи до 2022. Върне в компост и да бъде връщан в екологичното биоземеделие в нашия град. Така че отделно от това да намалим и обема на събираните отпадъци и клетки. Здравейте, казвам се Радостин Кузманов. Родом съм от град Враца. Като до 18 годишна възраст израсне във Враца, след което поех по пътя на живота, заминах за чужбина, след няколко години откривайки себе си и това, което не искам да правя, се прибрах в България с цел да мога да вдъхновя младите хора за промяната не просто в родният ми град, но цялостно в България. И бъдейки днес тук, аз съм изключително благодарен на община Враца, на кмета и на Европейския съюз за всичко, което правят и за всичко, което постигат във Враца, защото истината е, че докато живеех във Враца, някакси бях изгубил надежда, а за града бях изгубил надежда, че тук може да се случва някакво развитие, но бъдейки днес тук, аз виждам, че промяната се случва и тъй като последните няколко години се прибирам по 2-3 пъти във Враца, някакси всеки следващ път мога да видя драстична промяна в това, което се случва в града, не просто визуално, но и в очите на хората. Виждам, че надеждата отново изгрява и вярвам, че това е просто началото на всичко добро, което предстои за град Враца. Това, което искам да отправя като обръщение към всеки един съгражданин, който гледа това е, нека да не взимаме за даденост всичко, което се случва в града, защото то не е даденост, то е привилегия. И наистина се радвам, че град Враца е един от градовете в България, в които се случват такива невероятни неща. Защото винаги, когато вземем нещо за даденост, сме склонни да го разрушаваме или просто да не сме щастливи, дори въпреки промяната, която се случва около нас. И нека промяната да не бъде просто около нас. Сега предстои разходка с градския транспорт до някои ключови места в града. Това е едно от новите превозни средства. Започнахме разходката и сега ще минем през моето училище, всъщност гимназията, която завърших, КМГ академик Иван Ценов, която е доста реновирана, въобще не си я спомням така, може да покажеш. Сега минаме покрай нея. Много е странно, като минаваш няколко години по-късно покрай мястото, на което си учил. Времето е, да, удрите наставят. Времето е минало толкова бързо, че просто не съм осъзнал кога. Вие какво ще кажете, госпожо? Возя се и опознавам града. Сега се запътваме към училище Ботев. Това е една от другите големи гимназии в града. Как е, вълнуваш ли се? Да. За залата, за новия градски транспорт? Да. Кажи, как се казваш? Краси. Краси? Да. Приятно ми е Краси. На колко си? На 9. Е, колкото малкото ми сестра. Т.
тези от вас, които сте от Враца или си идвали от Враца и знаете какъв беше предишния градски транспорт, най-вероятно си спомняте, че се състояше от тролейбуси, които буквално всеки момент щяха да се разпаднат. Аз дори съм ставал свидетел на такива ситуации. Имаше дори един път един запален, самозапален тролейбус. Така че това, което се случва в момента, е наистина иновация за града и вярвам, че наистина е първо началото на много хубави неща, които предстоят. Освен градски транспорт, това, което мога да видя в града, е, че просто центъра коренно се променил, инфраструктурата на места изглежда коренно различно, модернизирана и супер много се радвам за което. Вярвам, че ще отворят и много възможности за младите хора, особено с дигитализиране на всички работни места, които се отварят в най-различна форма и това ще позволи на доста млади семейства и не само хора, тинейджери да виждат потенциал в града и да остават тук, защото в крайна сметка в нас младите най-вече отговорността за това да може да развием определено място, на което живеем, да поемем отговорност и цялостно да помогнем развитието на България. Сега отиваме към една от детските градини, в които се извършват част от проектите и е част от кампанията. Сестра ми всъщност, тя беше по-рано предвидена в една друга детска градина, по-късно също ще бъдем, тъй като и тя взима участие в цялата тази кампания. За да видим всичко, което се извършва в града, не просто под формата, нали, на реновиране на градския транспорт, но също така и съоръженията за моето поколение. Тази детска градина е една от трите в България, в които има солна стая. В тази солна стая децата биват допускани два пъти седмично и главно е с цел да помага на тези, които имат респираторни заболявания. Изглежда мега яко, между другото. Тук изглежда супер чил, между другото. Седиш. Това е мега яко. Да, виж, плаш. Да. Много яко. Човек, такива неща. Не съм си представил, че може да има в детска градина. Приключихме с разходката и като за финал ме е настрадя едно пиленце. Буквално преди малко. Прясно. Но нищо, нали, казват на късмета. Не, че вярвам в това и в подобни суеверия. Но да, ето. Трябваше да отидем да си вземем колата и се прибирахме до хотела за малко. Ела да видиш, една изненада. Ела да видиш, не. Той за мен беше изненада. Ама не съм казвал на никой да го прави. Ами те хората знаят, че днес правим 4 години. Много е хубаво. И сега знаеш ли, ще си го снимам до букета. Виж, много сладко. Вижте го, най-сладкия племенник. Спинка. Медунче. Си вършихме да отидем до Вова. Тя не идвала тук, затова реших да я заведа на това прекрасно място. Всеки един от вас, който дойде до Враца или е бил, но отново планира да дойде, това е едно от местата, които задължително трябва да посетите, защото гледката е уникална. Не е просто към града, ми цялостно към цели окръг, защото има много обширна гледка. Много е спокойно, много е приятно. Надявам се да няма змии, защото в този пек е много възможно. Тук около Враца има доста змии и трябва да се внимава. От тук излитат с Делта Планери, спускат се надолу тук по тази дървена пътека и излитат там някъде във въздуха. Ако ще не си кажа нещо. Трябва да не падне тук. Ако тук се засилиш просто. Без като и да е планер. Без като и да е планер. Ще има... Ще се фалиш в храсталаци, така? Е как, храсталаци ти ще умреш? Не бе, в храстите ще паднеш. Е, да, ма ще се търкаш надолу още. А, ще се търкаеш, ще заклещиш някой пълно. Ще чупя главата. Много красиво. След разходката с Ива откъртихме, прибрахме се и заспахме, особено аз. Да. Бях доста изморен, защото през нощта нещо не успях да спя. Явно, защото... От вълнение. И от вълнение, да, и на ново място.
сигурно съм спал, няма, има 4 часа, то бях доста изморен. Виж как Иви сега ще ни снима. Дай една голяма усмивка. Мале, да? Голяма усмивка? Мале. О, къде отсъщ ли? Топли само, топли само кръчен. Ей, усмихна се, дали, дали усмивка. Дай усмивка, хубава усмивка. Последен ден в Враца. Но разбира се, преди да се тръгнем от тук, няма как да направим една тренировка. Враца. Все пак от тук е започнало всичко лично за мен. И за мен нормално да не е. И за теб е започнал. Знаеш ли защо? Защото ако не бях, влязох в залата да тренирам, нямаше да се срещнем. Да. Не, реално е така, като се замислиш. Когато собственика на залата тренира гол, значи залата е сериозна. Give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh. Never stop, don't get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest. There ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. Само на тряска е вратата. Сега отиваме да видим баба ми. Да, баба Радка. Баба Радка. Да, това е майката на моята майка. Всъщност това ми е единствената баба в момента. Тя преживя инсулт миналата година, ме ще стана. Да, миналата година, да. Но слава богу е много, много по-добре, защото се бяха преценили. Тъй като в началото беше доста следно. Сега ще я видите. Борбена жена е. И ти какво правите? Пътуваме много. Пътувате? Много. Много. Видя сами, правнука! Да си вземе пара. Е, боже, това е. Почвате е смела. Баба ми има проблем с слуха. Реално не чува, тя дори с апарат, че не чува. Да. Трудно се комуникира с нея. Така в последните, бих казал, 4 години се... Някой път се пише на листи да, на телефон. Да, пишем на листи или на телефон, защото иначе не можеш да разбере. Защото тя си може да си чете много добре просто. Така. Друго ли е? Ново? Ми, старо, сега ще получа ново. Ама кой трябва кога? Не чувайте, ба! Това е четвъртото и не малко чува. Малко по-добре ли? Сета. Я съм си взела парите вече. Да живеете вие от тук на там. Правнука! Правнука! Вчера бебето. Аха! Сладък ли? Дай на бомбон ще се взема. Много си работила! Много съм? Работила! Работила, верно. Верно. Ето, знае кога да не ми носим. Да. От тука, от болницата, обуза, пътешества, плодове било, дрехи било, какво ли не. Върна са тука, един ме е работил и моето две данци наведнъж. Деда ме е сега, ама... Не може. Прекарахме час и нещо с баба Радка. На нея съм кръстен между другото. Казвал си го много пъти в клип. Е, нещо все пак да го кажа. Взех хибър, да е полито. Да. Това всъщност е нейния магазин, сега минаваме покрай него. Да, малко тъжно, че
Ей, тук имаше... Че никой не работи, защото имам много спомени. Да, плодове, зеленчуци, всякакви продукти. Обаче аз това и казах и на нея, че за всяко нещо има време, не може да се работи цял живот, трябва и почивка. Разбира се, не е хуй да се залежава, защото по това не смятам, че помогне, трябва баланс, да. Между другото, няма как като отиеш при баба ти да не ядеш нещо, въпреки че не искахме да ядем кайси, бомбон. Беше извадила една кутия с бомбони. Да, едно бомбонче хапнах, череши и други работи. Няма как. Каза, че ни би, ако не ядем. Тя буквално седи гледа дали ядеш. Ще приключвам с този влог до тук, като се надявам това, което успях да ви покажа в това видео за тези от вас, които сте от Враца или от региона, да ви е вдъхновил за промяната, която се случва в града и за всичко добро, което предстои, а за тези от вас, които сте от другите градове на България, да ви е вдъхновил да посетите родният ми град Враца и да се насладите на всичко, което града предлага и ще продължи да предлага за по-добро. Дайте палец нагоре на това видео, абонирайте се за канала ми, ако все още не сте, и ще се видим в някой друг клип. Peace! No, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch. Always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was...